Сега какво ще я държи така докато умре? Смока. Викам се бори. Тя вади на суд. Това му ще извързи на суд. Сега искам по-високото ралеж. Айде, извади я. Гле. Бати звера. Но не, има шанс да имам по-високо. Това е тук. Какво е това нещо? Там са. Тук измини, това ще 3, 4, да ги видим. За първ път нещо на географско. Да,